Сръбски тир се запали на автомагистрала Тракия край Пловдив. Въпреки бързата намеса на огнеборците, ремаркето с стоката е напълно изгоряло. Съединените щати увериха, че санкциите на ООН срещу Иран отново влизат в сила от днес и заплашиха с последствия страните, които не ги спазват. Иранската революционна гвардия отправи заплахи срещу американските сили. Ние ще вземем на прицел онези, които са замесени пряко или косвено в мъченическата смърт на нашия велик генерал Касем Сюлеймани. Първи спален полет с парапланер беше осъществен от турски любител на екстремните изживявания. Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. Близо 2 часа тази сутрин автомагистрала Тракия остана затворена в участъка на 150 км посока София заради горящ тир. Въведен беше обходен маршрут и до сериозни затруднения в трафика не се стигна. Към този час движението посока София е вече възстановено напълно. Разчистването продължава в аварийната лента. При инцидента са нанесени само материални щети. За щастие няма пострадали хора. С подробностите сега от мястото на инцидента включваме Русица Колева. Добър ден! Здравейте от 150 км на автомагистрала Тракия. Разклона преди ръкотки за Белозер и Сисманци. Здравейте! Намираме се на 150 км на автомагистрала Тракия. Разклона преди Раковски за Белозем и Шишманци. Както виждате, вече движението е напълно възстановено и в двете ленти. Разчистването продължава само в аварийната лента. Инцидентът е станал рано тази сутрин, малко след 6 часа. Видяло се пушек в ремарке по време на движение на тежкотоварен камион. Той е превозвал санитарен фаянс от Турция за Сърбия. Двамата шофьори, сръбски граждани, са видели пушека в ремаркето и са успели бързо да реагират, да спрат и да разкачат ремаркето. За това са им помогнали и трима български шофьори, които са спрели колите си при вида на пушещото ремарке. От Раковски в рамките на 15 минути са дошли две пожарни коли, но за съжаление не са успели да спасят товара. Целият товар в сръбския камион е изгорял. От високата температура фаянса се е пръснал на малки остри парчета, които са станали причина за спукване на гумите и на разчистващата техника, която е дошла тук на място. Това за известно време забави разчистването, но до сериозни проблеми с трафика не се стигна, защото инцидентът е станал рано, бързо бил въведен обходен маршрут. Вижте коментарите на полицията и на един от сръбските шофьори. При пристигане на колегите се установява, че ремаркето се самозапалва в движение. Двамата водачи виждат, че си почва да пуши ремаркето. Веднага спират в аварийната лента, откачат вликача и тъй като много бързо се разраства огъня, не могат да го овладеят. При пристигане на пожарните автомобили вече ремаркето е почти изгоряло. Изплашихте ли се много? Па не сме много. Откачи сме камион и толкова. Становашето и шофьори други да помогне ви толкова. Колко човека спряха да ви помагат? 3 човека. Браво. 3 камиона станаше. Бързо ли успяхте да освободите товара? Па малко трудно, али освободимо. Пожарните бързо ли дойдоха? 15 минути. Обаче нищо не е успяло да се запази. Всичко е изгоряло. Всичко е изгоряло. Всичко, сега. И към здравната тема. Вече в училищата на 12 града в страната има установени случаи на COVID-19. Последно към картата добавихме Монтана и Казанлък. В столичното 107 училище предстои да се разбере има ли още заразени преподаватели. В София 4 класа от столичното 107 основно училище остават под карантина, а 3 учители от учебното заведение са с лека симптоматика на коронавируса. 2 от тях не са имали контакт с деца, 3-тият обаче е имал, което налага карантиниране на паралелките. Директорът на училището обясни за Българската национална телевизия, че не се налага да бъдат поставени под карантина братята и сестрите на децата, които са били контактни. Утре в 107 училище е неучебен ден. В понеделник предстоят тестове на целия персонал. За съжаление не мога да прогнозирам какъв би бил резултата. Искрено се надявам да няма повече положителни случаи. Проблема, ако имам още положителни случаи, ще настъпи момента, в който аз няма да имам
възможността да осигури учебен процес, тъй като много хора ще бъдат в болничен, което не предполага взимане на учебни часове дори в електронна среда. Ако това са хипотетично 10 човека, дай Боже, никога да не стигнем тази бройка, но нищо не е невъзможно и неочаквано. Би било затруднено провеждането на учебен процес и тогава не мога да кажа как бих продължил напред. Междувременно масови проверки в училищните столове и бюфети извършват инспекторите от областната дирекция на БАБХ в Варна. До момента са проверени 13 обекта, сред тях разливочни и кухни майки. Нарушения не са открити, но проверките ще продължат през цялата учебна година. Заради пандемията от COVID-19 храните са опаковани индивидуално за всяко дете. Виличката, лъжичката също са поединично опаковани. Хлебчето също е единично опаковано, салфетката също е само в неговия комплект. Има осигурени ръкавици, има осигурени маски, има осигурени дезинфектанти в помещенията, където се борави с храни. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. По традиция в неделния ден броят на заразените е най-малък. Новите случаи са 86, отчитат от единния информационен портал. Направени са само 2915 теста за последното денонощие. Процентът на заразените обаче остава почти без промяна 3,3. В болница остават общо 723 души, от тях 73 са настанени в интензивни отделения. Излекуваните са за последното денонощие са 48, а починалите двама. Най-много са новите случаи във Варна – 19. Правителството няма да подаде оставка. Около това решение твърдо са се обединили коалиционните партньори, заяви в студиото на Денят започва с Георги Любанов, вицепремиерът и лидер на НФСБ Валери Симеонов. По думите му, предсрочните избори са в ущърб на държавата. Коалицията е стабилна, а цената, която трябва да платят управляващите, ще стане ясна през месец март, каза още той. Взели сме решение, че е безсмислено подаването на оставка 6 месеца преди избори, че това би донесло само излишни разходи и загуби за държавата във всякакво отношение, включително в икономически план, в социален план. И се обединихме около решението да си завършим мандата така, както са решили избирателите. Изборите, които се провеждат вече няколко избори през последните няколко години, са дали предимство не само на една политическа сила или на управляващата коалиция в лицето на ГЕРБ и Обединени патриоти. Те дадаха предимство и на президента Радев. Тогава бяха ли законни или не бяха? Майя Манолова коментира последните промени в изборния кодекс. Тя обвини в бездействие ЦИК и правителството, че не е направило нищо, за да бъдат доставени машини за гласуване. В студиото на Денят започва с Георги Любанов. Тя обясни, че не предвижда да създава партия, а на изборите ще се явят с широка гражданска платформа. Сега с възможността да се дава право на избор, отново бяха върнати хартиените бюлетини при последните прекроявания на изборния кодекс. И аз подозирам, че това се прави с цел времето за доставка на машини да не стигне. Видите ли, трябвало поне 6 месеца за доставка на тези машини. Такова време вече няма. А пък и депутатите за всеки случай удължиха сега с промените в изборния кодекс този срок с още месец и половина, колкото според тях ще е срока необходим за сертифицирането. Междувременно премиерът Бойко Борисов посети Велинградското село Грашево, където беше посрещнат с аплодисменти. Жителите на селото изразиха благодарност за това, че благодарение на правителството са успели да направят ремонт на пътя и вече имат училищен автобус. А премиерът се извини, че не обръща достатъчно внимание на малките населени места. В колата си говорихме колко вина имаме, че по география политиците не са училищни. Да. Имат такива села, колко 1300 човека българи. Това не е правилно да си гледате. Ние сме щастливи. Ние сме, ама. Дали, айде, аз се оправдавам. Хемус, Тракия, Марица, Струма, Северо-Запада. От света. Съединените щати увериха, че санкциите на ООН срещу Иран отново влизат в сила от днес и заплашиха с последствия страните, които не ги спазват. Заявлението идва след активирана едностранно от Вашингтон противоречива процедура без одобрението на останалите държави.
Съединените щати приветстват връщането на практически всички прекратени по-рано санкции на ООН срещу Ислямска република Иран. Водещият спонсор на тероризма и антисемитизма в света, се казва в изявление на американския държавен секретар Майк Помпео. Но на практика Съединените щати остават сами в налагането на санкциите. Почти всички останали членове на Съвета за сигурност на ООН не подкрепят този механизъм и изтъкват, че Вашингтон се оттеглил още през 2018 година от споразумението за иранската ядрена програма. Не само големи сили като Китай и Русия, но и европейските съюзници на Вашингтон не желаят връщането на санкциите срещу Техеран. Независимо от това, Майк Помпео предупреди, че страната му е готова да предприеме стъпки срещу всички държави, които не изпълняват своите задължения, свързани с санкциите. Американският държавен секретар обеща, че конкретните мерки за подобни нарушения ще бъдат обявени до няколко дни. Часове по-рано командира на корпуса на Иранската революционна гвардия предупреди, че атаката срещу американски бази в Ирак не е окончателното отмъщение за убийството на ирански генерал Касем Сулеймани в началото на годината. Заместника на ликвидирания в Ирак Сулеймани заяви, че се подготвят нови атаки срещу американски цели. Ние ще вземем на прицел онези, които са замесени пряко или косвено в мъченическата смърт на нашия велик генерал Касем Сулеймани. По повод коментарите на американския президент, че отговора на подобна атака ще бъде хилядократно по-голям, Хусейн Салами заяви, че никоя държава, включително Съединените щати, вече не може да наложи война на Иран, а изявленията на Доналд Тръмп не притесняват иранските власти. Поглед сега и към протестите в Беларус, където властите извършиха снощи масови арести. Над 300 жени бяха задържани по време на женски марш в Минск. Около 2000 жени с червено-бели флагове, чадъри и балони се събраха в центъра на беларуската столица преди началото на шествието. Те изразяват недоволството си срещу фалшифицирането на изборите и продължават да настояват за оставката на президента Александър Лукашенко. Първоначално силите на реда само наблюдаваха шествието, но впоследствие спряха колоната. Въпреки че жените се опитваха да останат хванати за ръце, неизвестни лица в зелени униформи и маски започнаха да ги издърпват и да ги качват в микробуси. От Беларуската асоциация на журналистите съобщават, че сред задържаните са 73-годишната активистка на опозицията Нина Багинская и журналистката Юлия Вълчок. В Румъния няколко стотни души участваха в протести срещу задължителното носене на маски от учениците в учебните заведения. Демонстрациите бяха организирани в социалните мрежи и се съсредоточиха около площада на Победата и университетския площад в румънската столица. Участниците, много от които дойдоха с деца, поискаха да бъде отменен извънредния режим и скандираха свобода. Те не носеха маски и не спазваха социална дистанция. Глобите за тези нарушения варират от 10 до 520 евро. Подобни протести се проведоха в събота в Клуж-Напока, Тимишоара и Орада. Връщаме се в България. Инцидентите с мотористи у нас не намаляват. Причината не е, че културата на шофиране не се подобрява, а защото с бързи темпове се увеличава броят на хората, които карат мотор. Станалото вече традиционно масово нощно каране в памет на загинали мотористи тази година премина под мотото «Толерантност на пътя». Вижте атмосферата от снощното шествие през погледа на репортера ни Карина Караниотова. Софийското мотошествие става все по-мащабно всяка изминала година. Откакто е създадено събитието преди 6 години, до днес е постигнато много за безопасността на пътя, признават организаторите. Има много голямо подобрение. Културата на българските шофьори се покачва значително. Аз лично забелязвам как, нали, те се опитват все повече и повече да правят път на мотористите и да ни пазят. Участниците в масовото нощно каране са от хора с мощни пистови мотори и стари рокери с чопари, до бъгита, триколки и групи младежи с скутери. Така ли обикновено карате мотор? Да, защото е по-свежо. Случвало ли ви се да не ви видят на пътя? Ами, случи се доста често, но се надявам с време това нещо да се оправи и хората да бъдат малко по-внимателни с колите. Безопасно ли те вози твоят приятел? Да, определено винаги, като съм с него, гледа да спазва ограниченията и внимателно да карам. Не ми остава друго, освен и аз да се включа в шествието. Разбира се, и само да се возите на мотор задължително, трябва да имате каска. В
В стария град на Златоград жители и гости се връщат назад във времето с възстановка на един пазарен ден от преди 100 години. Празникът се организира за поредна година и привлича гости от цяла България. В Златоград е нашия кореспондент Величка Петкова, която включваме на живо. Здравей! Здравейте! Ние се намираме в центъра на стария град в Златоград. Тук около нас наистина кипи един пазарен ден от преди 100 години. Тук наистина шума е невъобразим. Чуват се песни, чува се музика. Навсякъде димят скари и кебабчета, от които естествено си купуват днешните златоградчани и десетките гости, които са тук на пазарния ден. Естествено дрес-кода е народна носия. Както виждате, и аз съм се облякла с една блуза с българска шевица. Тук хората наистина са затъжени за събития. Събитието е на открито и са взети абсолютно всички мерки срещу коронавируса. Разбира се, както казаха организаторите и главният организатор на празник Александър Митушев, хората се движат на дистанция. Има и дезинфектанти, така че всички могат да бъдат спокойни и да се веселят на воля. Благодаря ти, Величка Петкова, за празника в Златоград. И към нещо любопитно. Първи спален полет с парапланер беше осъществен от турски любител на екстремните изживявания. Полетът премина успешно. Вижте основните етапи от въздушното преживяване. Помощта от наземния персонал за турския парапланерист Хасан Кавал приключи до тук. Нататък той се понесе сам във въздуха, в легло прикачено към неговия безмоторен летателен апарат. По време на нестандартния полет не липсваха екстри и удобства за приятната дрямка, на която се отдаде Кавал. Спалното въздушно приключение продължи 15 минути в небето на туристическия град Алания. След като специално подготвената аларма оповести края на дрямката, дойде време за края на полета и успешното приземяване, което утвърди водещите позиции на Хасан Кавал в социалните мрежи и специално в YouTube. Такъв полет, разбира се, може да се осъществи само при добри метеорологични условия. Какви са акцентите на времето днес у нас? Ще разберем от Ева Кикерезова. Здравей! Румена, здравей! След по-хладното време вчера и днес, през новата седмица, температурите бавно и постепенно ще се повишават и отново ще достигнат стойности по-високи от обичайните за сезона. На празничния вторник, 22 септември, е и началото на астрономическата есен. Ще бъде слънчево и дори малко по-топло в сравнение с днес, с максимални температури от 23 до 28 градуса, а още за времето, след минути в прогнозата. Благодаря ти, Ева. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвети у нас. Приятен следобед!